Един от последните наши проекти е къща, построена в района на Правец. Настоящата къща е с застроена площ от 90 квадратни метра, разпределени на основно ниво и полуетаж. Входът на сградата е от изток, през входна площадка и веранда. Сградата се състои на първо ниво от дневна, кухня и трапезария в общо пространство с баня и спалня. Има стълба към второ подпокривно ниво. Последното е решено като галерия емпоре с място за спане. Носещата конструкция на сградата е дървена, а стените са сглобяеми от ОСБ плоскости, каменна вата, гипсокартон и дъсчена обшивка. Отвън под сокъла е изпълнена каменна облицовка, а по фасадата има орнаменти от рязан камък. Покривът е с дървена конструкция и покритие от керамити. Отводняването е външно, с улуци и водосточни тръби. Външните стени са изпълнени с дъсчена обшивка отвън, двустранно обмазана с лазурен лак, устойчив на ултравиолетови лъчи. Под дъските на обшивката има скара от летви 2,5 см, ОСБ 18 мм, монтирани върху дървена конструкция, запълнена с 14 см вата между ребрата. Отвътре има пароконтролираща мембрана, отново скара и летви 4,5 см и обшивка от гипсокартон. Таванът и верандата са с дъсчена обшивка, интериорните преградни стени са от гипсокартон двустранно и имат пълнеж от минерална вата на дървената конструкция.